Кърджали започна осъществяването на българо-гръцки проект, наречен «Достъп до наследство», чиято цел е да се подобри туризма, да се популяризира културното и природното наследство в целия граничен регион. Той обхваща Северна Гърция и областите Кърджали, Хасково, Смолен и Благоевград. Такава инициатива се провежда за първи път в България. Това сподели пред журналисти организатора на събитието Валентина Кордова. За първ път в този проект ние ще работиме да променим нагласите на бизнеса, да променим нагласите на другите хора към хората с увреждания. Ще имаме специална информационна кампания, която да покажем на бизнеса, че хората с увреждания са също едни потенциални туристи. Те също имат нужда от услуги, които са малко по-специализирани и се нуждаят от малко едно по-особено специално отношение. До сега такъв проект на територията на България, насочен за промяна на нагласите към хората с увреждания, се прави за пръв път. Следващата една година ще бъдат обходени всички туристически обекти от двете страни на границата. Целта е да се види кои паметници на културата могат да бъдат достъпни за инвалиди. Ще се работи в насока развитие и създаване на туристически услуги, достъпни за възрастните хора и хората с увреждания. В световен мащаб подобни услуги са въпрос на държавна политика. Тук ще се търси съдействието на общините. Ние се надяваме в края на проекта всички те вече да притежават един инструментариум, да развият услуги, насочени за хората с увреждания, възрастните хора и техните семейства. Ще има една специална платформа, където те ще могат да рекламират своите продукти, интернет-базирана платформа. И отделно ще има доста обучителни семинари, ще преминат, ще създадем наръчници как да се предоставят услуги за хората с увреждания. Така че местните власти, както и сектора на туризма, когато ние приключим този проект, ще имат своите оръдия да могат да постигнат предлагане на един качествен продукт. В момента единствено Ягодинската пещера, намираща се в област Смолян, е достъпна за хора с увреждания и то благодарение на нейните стопани, туристическо дружество Родопея. Участниците в проекта «Достъп до наследство» се надяват в следващите две години все повече археологически и природни паметници да станат достъпни за инвалидите, за да се чувстват и те пълноценни членове на нашето общество.